Окей, ето ни, приятели, в третия епизод на Slime Rancher. Играта е интересна, нали? Сега, разбира се, в този епизод какво смятам да направя? В този епизод смятам да се разчистя от всички тези тъби смески. И... аз искам само да видя на Hunter Plot, ако пари... Хънтър, абе, кое е на Хънтър Плорта и който трябва да е, нали? Не знам. И искам да направя една кръстоска между Хъни и Туи. Айде от тук да те фърля зад борда. Айде. Хагами. Оф, приятелите, е едно по едно. Ще стане работата на мен. Ебе, как ми върви функцията с кошките? Тя там, нали, повече, бе? Браво, петлите петлите са се свърши работата. Много поискам този скин на Ахари. Не че играя често, но е хубав. Кой бе? Кой скин на Ахари? Забравих как се казва. И последното. Чао, ще ми липсва да има. Сега. Прави каш. Изяваш една кокошка. Не дей си хареса петела ми, изяваш една кокошка. Ау, ау. Хубе. Сега ще умля. Що? Я ми кажи, това харесва ли ти? Даже имаш и рима. Елдерлуд. Ахри. Ако спре на едно място, ще е добре. Тук има и ние демисо. Пиши ми и тук, не е главно. Я виж това, харесва ли ти? Да. Чакай, сега ще го видиш в чички. Стига само да спре да шава. И то става невидимо. Защото се казва Hunter Slime. Абе, спри на едно място да те снимам, бре. Ей, маник. Я го виж сега. Тей, ще го оставим. Да? Ще го оставим за сега тука. Сладък е, нали? А сега да оберем тук плотото едно, тъй което имаме. Айде бе, изящата кошка. А, изяло е! О, супер! Сега да прибирам. Взимам от тук, да речем, ей, тия трети. Хънтър плота там. Едно, две, 4, тук с колко станах? 4. А, 4 ли бе? Тук са 5. Добре. Тей, тук ми трябва 5. И този Hunter Slime. А, това Hunter Slime, аз тей ще ги правя. Ох. Лели, то па стана много яко. Може да така стана. О, то е гладно, те са гладни, зато и така. Е,
сега. Да те питам аз, как си са? Какво си ти, бе? Как си се измъкнал тук? Може би, защото си, сте гладни, сте нервни, забитни. Ма как гърмиш така? Това ми е чудно. Що иска да ме папне? Защо така го кърмят, бе? А, сега, бе. Те тия слаймове нещо са сбъркани. Сега, какво искате да ни кажете, че трябва да им служа такова ли, бе? Ернет. Е, сега. Е, сега ще им служа. Последните пари ще им сложа. Май ще ги направя общи, всичките. Чо, може да става мъсло? Да, здравето се. Ева ти ви, айде. Айде, вие ще се тука за... Тук вие ще се за кръстоската. Ето, пъдъл слаймовете стоят тука, нищо друго не правят и си правят плъртове във водата. Което е много окей. Много яко. Така. Този хънтър слайм, понеже е чист, искам да го оставя тук. Айде. Я всъщност тук. Има ли плорто обирачка? Те. След като ги нахраним после, сега вече могат да ядат и Meat Mango. Само че аз Meat Mango нямам. Айде, направих хилядарката. Докато и закър на цикло. То не е за тия. Знаете ли какво сега? Зато и захар на цикло, ще направим такова. Сега ще си направим... Такова, дето се събира предметите. Склад, нещо такова беше. Какво искаш сега? Що съм такова, такова, за какво ще ми дадеш? Кошки ще ми даваш, не ми трябва цор. Мога да го изпълня. 6 кюбери и такова, 8. Сега, чудим се на къде да ходиме. Опа, я виж какво ми излезна, какво петелче. Сега. Сега, ако мога да взема кюбери... Точно от кубери. 6 кубери ще е много добре. Тъй че казаха чрез като 8. И мога да го изпълня тук и лесно. Леле. Тук колко плод, да колко кокошки. Ой, ела ти кокошки, матко. Ела те.
пиленца, гребатко. Тай. Сега търсим кюбери. По възможност да е повече, защото ми трябва. Ще го сея. Тия кокошки аз ще ги убера. И ето петел, защо го изяде бе. От и тук най-често падат кюберите, но това път няма. Тори. Кенсър такъв. Да. Да, Ясуото. Аз съм мис Волчен, изгоним от бота след като казах бот. И помолих енемито да го уби. И го убиха. А, така. А така съм същата пия чо, намидало и не мога се оправя. Не го оставям го на кръмка. Не мога. А, сега пък и гали. И го изгоних набързо. Сега чудя се да си взема ли... Нищо не взема, нищо не взема. Абе това не е ли кюбери? О, кюбери, там е 3 броя. 5, супер. Правим това ролство. Между другото петелът е общ. Той може да задоволява 3-та вида кокошки. Ти звучи много странно. Ами те ли е трета вида кокошки, които са да тук? Едните са столни хен. Хен, обикновен. А защо не си взех айтами? Бреер хен, 4 вида са. И едни кокошки, които са като папагали такива цветни. Ама докато стигнем при тях има бая време. Бая мъки има още. Так има капсула, която дори ни пак не мога да отключа. Treasure pot is locked. Сега, има едно нещо, което мога да направя тук. По точка А. Да се взема, да речем да се взема, не, идох за кюбери. Да, али повече кюбери, бе? До не разбрах, че искат 6 кюбери. Аз имам 5. Трябва едно още едно. Той кюбери... Ай. Сега, другия вариант е от тук да се взема още хънита. На, ама си взем хънита. Защо не мога да убия Чо? Уби го веднъж и повече не можах. Защото е чугат. Както... Той сигурно направи 3 пъти цели вече. Не, яш мит мангото. Мит мангото му се замина. Кой там е? А, петел. Още един петел. Няма от капетля. Така, значи тук петел е... Един петел може да задоволява само 3 вида, 4 там. Колкото видове са... Къш! Петел. Къш! Адка? Кажеш, че петли гониш. Не, Ясулото и Попито дойдоха, аз им викам къш. Написах им го и те изчезнаха. Абе, аз дойдох тук и с 6 петела ще се замина. Ето, много добре. Сега, тук дойдох уж за... А, още сложи един петел. Ако сега тук, само петли. Добре, ама ще имам по-бързо размножаване на кокошките. Те, сега, тук ще сложа кюберито. Остана многото кюбери. Да, 6.
Hai să exploatăm da misiunea. Vezi că e un mic mango târziu, mama, că se buci, iama. E mașina, mă, asta e a mea, asta e a mea casă. E că cu multe cucoșcă s-am săbrat. Така, нека да преспиме този ден. Пак някакво съобщение. Добре. Не бе, исках да преспим. Много голям е станал, чуо. Не, да, защото и яде. Оп, още едно съобщение дойде. Убих се, един и умря. То така се прави. Да. Оп, кюбери, само един брой ми трябва. Останалото после. Супер. Абсолютно е 5-5. И какво ми се прави, да помаш смока? Умри, бе, гад. Идиот тъпо. Аз съм готов. Оф, 5-6, дай ме още едно. Интересно ми е да видим какво ще стане някакво плесно. Дади ми съндък. О, кокошки. Елайте на санта бъд. И петли, кокошки. Не бе, розо слайм, защо ги изяди бе? Ти пък откъде се пръкна бе? Супер, още 3 петела. Тей. Сега, тук ще направим една градина, за да ми расте и полуфрутите. Защото поне ми трябват полуфрути. Тя трябва да ги храня с нещо, защото ще умрат от глад. Какво има? Са утнах шматката тава. Защо? Вечета... ги плескам вътре в... Това. Това е един тези... Пъдълчите са събрали. Супер. Направили са за мен плотове. Благодаря ви. Защо съм 3? Добре, не бяхте ли 4? Гледайте, 3. 3 слайма, ма пък колко много плотове правят. Добре, на тука съм окей. Имам пари. Ама са малко, така че... Абе, ей ще там. Да има там ящи сега. Тук ще направим следното. Джетпак. Ето го сега. Взимаме и тоя джетпак. 357. И... малко повече енерджи и да варим напред. Аз сега варим. Ще хвърчим бая, ама какво да се прави? Малко ще се хвърчи, аз пък викам ще хвърчим бая. Що да ти ли фиги дрънкам? Той пък иде само чисто месо, така че... Ай, си изберем... 5 кокошки да му ги фърля там. Опа! На портовете ли? Това беше гафно. Така, сега. Бити го болен, а то... Някой, ехо, видите го, това са. Но вижте, вижте какво ще бъде по-добре. И това е рак. Това е рак. А пък ако и това го убит. Си
се игра. Приятели, сега, знаете какво ще правя? Тук колко много моркови има. Тук го чискат само моркови има. Сега, обаче ще направим следното. Ще идя да потръскам още един слайм, ще пръсна. Но обаче за него не ми трябват моркови или нещо от този сорт, трябват ми плодове. Е, зато и сега ще се опитам да действам, като търся. Тук обаче колко много плодове има на земята. Ей! Минах една мисия. Минах втора мисия. Минах трета мисия. Още някоя? Не, добре. И толкова стига. И какво остава? Така, сега. Аз ще ви кажа къде има още един такъв сам за пукане. Аз са тук, нали, за игрък са просто и... Аз пък нямам енерджи и се опитам да хвърча. Сега. Та пък няма плодове. Но една кокошка е тук. Един петел по точно чай си го взема. Еми... Сега... Ударихме на камък. Нямаме плодове. Те пътна ми даде. Колко много плортове има тук. Я. Зомби бранд. А пък в... Тук имам, какво имам? Dark Forge Джервейн, Queen of the Diamond Syndra, Steel Legion Garen и Warden Nautilus. Тъби, той хънтър, че има направени някакво плота. Само, че аз искам от другите също да папат тия плотове, да може да ми станат повече. Тук има ли още от тия? Воу, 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 воу. Видите време така, бе. Не знам, че сте гладни. Хайде, тъй малко... Лопчета. Я се събери да видим това ма. Моля, ти пък как пък излезна? Абе, че я слаймаме нещо много често излезе тук. Айде. Да варим да продаваме, да видим какво ще спечелим. Няма да, да са много пари, ама пак е нещо. Project Yasuo, сериозно ли? Ооо, много як скин. Я, сега, каква е тази мисия? И какво даваш? Кюбери, кокошки. Но той е як, ама аз като не го мога. Нещо. Дизенчант, там какво беше. Тей. Отиваме към... мястото, където има хънита. Ще вземем хънита и ще ги направим тук за... с... Не! Ще търся хънтъри. Чисти хънтъри. Ще пробвам. Въпросът е само да се намерят чисти хънтъри. Хем е вас да... Голд слайм! Голд слайм! Голд слайм! Голд слайм! Голд плод! Супер! Оле, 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 оле! Голд слайм!
За първ път! За първ път Gold Slime! Леле, имам Gold Word! Леле, мале! Благодаря ти, игра, ама Gold Slime е изхвърчан на някъде. Можех да го фана. Трябваше да го фана, но той като ме видя и се оплаши. Но ми излезе някъде другаде Gold Slime. Боже, този Gold Plot струва поне към 100 и нещо. Дали май не и повече. Не съм сигурен, ама този Plot струва поне много пари. И от тия Gold Slime-ове... Абе, тия Gold Slime-ове всъщност какво едат? Slimepedia, Slimes. Аз да изиграва, че е най-далек мя. Както решиш, да. Така, Diet Exclusive, Favorite None. Те даже в смисъл, не знам какво пише. Диета нямат, ексклюзив. Какво е това ексклюзив? Явно е така, се спамват просто на рандъм неса и... Кого видиш, вземай го. Кое? Ми Gold Slime. Златен слайм. Ако го видиш, стай. Тук има пъдъл. Айде, ела тук пъдъл. Айде, пъдълче. Ей, ми трябва и... Ето и не ми трябва. Така. Значи тук, ако могат да взема някое мит манго... Имам въпрос към тебе. Питай. Първо да отида без котката или да отида с котката? А? Къде е тебе? Нали искам да отида до... Ей, тука. А, до ветеринара. Ами първо вари без нея, после с нея. Ако трябва, да. Да, сигурно ще трябва да. Е, тук би трябвало да има хъни гордо, обаче няма. Не знам защо няма. А би трябвало да има. Така, тук има полуфрути. Много полуфрути. Ей така, хвърли ми. Сега. Тук е възможно да се намери хънтър е много трудно. Особено чисто. Чисто хънтър, че е много трудно да се намери. Така че... Сега обаче аз ще взема от тук Meat Mango. Ако успея да се намеря Meat Mango и то чисто. Ето ти Mint Mango. Има плотове на хъни плотове. Право ще ги взема. Има петли. Таман два петела. Това направо ги взема аз. Петли искам аз. Три петела са всъщност. Супер, аз... Ого, тава без тамар. Я чай се мавам. А, още има Mint Mango. Ай, го вземем. Така, аз се мавам от тук, защото трябва ми един свободен слот, за да си взема хънтъри. Сега от тук, по пътеката. Много ми се ще е там да иде какво е, но аз знам, че после няма мога да се кача тук. А, може би, но я какво... Така, така, така... Тук можеха да сложат някоя... Нещо друго, ама... Интересно, в тия капсули ще има нещо, ама не знам какво. Радвам се, че някой лефтна, защото ми баннаха Ясулото. Така. Сега трябва да поизчакаме малко енергия, за да можем да литнем до там. Ето сега тук някъде трябва да има хънтър слаймове. И като казвам някъде, те са някъде те наоколо. Ако ги изкочиха някъде, ама това са тия хъни хънтър ларго, ето. Те изкачат хъни хънтър ларго само. Те не ми изкачат чисти. Не вижте го.
слушай, ме хапиш, ме хапиш ти. Не хапих ръката, която те храни. Защо само ми банват Ясуто, бе? Как се мирга само? Тук е шансът да се намери чисто... Ау. Тук май не съм минавал или съм минавал. Сега ще ви кажа, идва ли съм тук. Тогава Кейна как ще взема? Така, тук има хънтери. Хънтер. Да, тук съм идвал. Кво? Тук е имало Хънтър Гордо! Хънтър Гордо, който аз сега виждам за пръв път! Супер! Оле, а само да те пръсна да но ми дадеш някой ключ. Моля ти се. Тук ще има много малки хънтърчета. Ами, приятели, в следващия епизод може да пръснем този Хънтър Гордо. Аз чак сега го видях. Обаче, ей, тия хъни ларгота мязат малко на пикачето, ама малко. Петел. Я заради това ли литнах? А, мит манго. Сега, интересно ми... Ай, там има някакъв мост. Мост бе, мост. Не си ли виждал мост? Тръгвам аз по моста. Бе това. Бум, Хънтър Ларго. Що пък бум трябва да е? Аз те бела ли съм? Глупости, ти си като сърна. Или както и да се казваш онова животно с хобота. А, слонче. И аз четах едно... Аз грозна ли съм? Не бе, ти си убава, ама не, ама грозна глава ти си се е паднала. Нали? Аз грозна ли съм? Убава си, па е па грозна глава ти се е паднала. Сега, аз със стика съм хвърчал тук от място на място и тук искам да видя само да се измъкна. Ами, тук няма хънтъри, чисти. Дойдохме, видяхме и проверихме, че няма хънтъри чисти. Което не ме удовлетворява. Всъщност, ей, там е било. Да. Ха! За първ път го намирам. До сега не съм го познавал, че и там. То като стои скрито, как да го видя? То като става невидимо. Как да го видя аз? Бе това е. И става тя там някакви розови неща да цветят. Те аз оглеждам и тук няма ли някаква пещера скрита, ама... Тъби. Скочи ми тъби. Защо си вгепнах един кил? С Кейн. Кейн. Най-много се опасявам, че ако го пръсна и той Ларго Гордо хънтърче, може да ми изкочи, например, и някой телепорт, който дори няма да ми трябва. Аз съм тук близо до портала, така че аз съм тук, а да фърля едно очо отгоре. Има ли някакви... Пъдъл, няма на фосфор. Но това фосфор на мен не ми трябва. Правя ми пъдъл слайм. Оп, има един пъдъл. Ана съм. Да си варим поне.
Видяхме къде какво ще има. Като се върнем, ще се запасим с кокошки. Ай, тук отгоре може да се мине, ама много трудно. Много е трудно. Сега. А, тук захарното цепло вече е готово. Сега. А, то пак ще расте. Еми. Добре. Два. Поне пък имам някакъв улов. 5 кокошки, 4 мит манго, 2 пъдала. Пърр! Ей, какво нещо? Пърр! Ей, ти ми хареса този звук. Оле, ти нещо имат... О, о, те, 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 той кюти! Оле, той като някакво аниме геройче, дето се изчервява. Ой... Нека само да успей шибаната ми камера на телефона да го снима перфектно. Ще... Look at that! Не, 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 погледни го как се изчервява! Погледни ги как се изчервява! Ай, защо? Срамежливи ли са какво? Happy Unicorn Messenger. Чакай! Чакай бе човече, убиха ма! Чакам, аз само казвам. Мязът на аниме геройчета. Някакви такива изчервени муцунки. Ай, които са. Сега. Или Хантер Слайма ми е изчезнал, или е станал невидим. А майче е изчезнал. Това е силата на Хантер Слайм. Е изчезнал. Уу, тук колко е. Те, ами аз поисках чист Хантер Слайм. Ама и Хантер Слайм няма вида. Възпрете се, бе. Сега ще погледам аз тук внимателно, ама Хънтър Слайм не виждам. Оп, видям, намерим. Ето го. Намерих си го. Ей, що бягаш, бе? Как бягаш ти от тук? Да ти направим по-високи клетки. Дори не видим аз пак да намирам. Я ще там, докато се оправите тюрно и аз тям да продам тортовете от... Ето и не го знам дори какво е. Дрън, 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 така. Между другото, като стигнем по-напред там да отключваме разни работи, нали? Има много други неща, само че забравих да приспа, виждате ли? Дей. Прочетайки писмата. Кюбери. А, го взимам и го фърляме там вътре в тях. Дърва може още да порастат. Това Хънтър още ти ли вътре? Още е вътре. Не е мърдал тук, обаче той няма какво да иде. Дай. Върлям ги там, тя тук. Какво бе, защо са такива унили? Захарно цикло, тя не едат захарно цикло. Тъй, тук няма нищо, ядем там по-гофрут има ли? Един вейгър тук на разкатава, но то... Господин, какво да му взимам? Ти с кой си? Хей! А, де? Ай, сега ти толкова
кокошки, че на мен ще ми трябва тия кокошки. Сега, тук какво можем да направим? Тук можем да са... да направим малко пари. Малко? Доста, беше. Добре. Отиваме да ги продадем. Пари ми трябва. А, така, покрай хъни. И покрай. Ето го е, ето това е. Вие знаете ли какво съм направил? Голдплорта ми го няма. Аз да не съм го фърлил. Е, не. Е, не. Голд плорта струва 400 пари. Аз такъв слайм повече няма да видя. Ти си го хвърлил ли? Да. Шмата. Дори вече не го знам къде е. Е, тук отгоре ми чудно какво има. Никога не съм се качвал. Ама и няма и да мога да се кача до там. Чакай, аз мисля, че ще мога да се кача до там, просто ще ми трябват засилки. Първо се качвам върху силуза. Не. Втори опит. След докато убия малко време, нали? Поне пък имам 3000 пари, които са много добре, че ги имам. И сега... стъпи тук горе, стъпи тук горе. Еде! Той пък и той, защо толкова сбавно зарежда тази енергия? Добре, качих се тук горе. Сега ще видим е там какво има. Ще ми е много интересно всъщност. Готово. Сега, ем сега какво е мана сам, като гледам чисто е, чисто поле. Ууу, там има нещо. Какво правя? Разкарвам се в базата покрай камъните. Аз личнах играта, в смисъл щупих играта. Катера се по... по той. Така, добре. А тук виж, видя нещо, което не съм виждал, не? Сега е това го има. Извиня, е там никакво е, бе. А сега. Е там долу и има нещо. Въпросът е как да стигна сега до там. Ай там. Хм. Ми. Ще пробвам от тук да видим първо. Тей, после трябва. Леко, леко. Не, във водата помоля. А, тук има някакъв тунел, който сега сигурно. Този тунел го виждам за първ път. Ако ще ти вярвайте. Ако ще ти вярвайте, тук идвам за първи път това място. Вот. Сега го откриваме с вас. Пред очите ми за първ път го виждам това място. Не, стига, бе, аз тук за първ път идвам, наистина. И че съм знал, че тук има нещо. Ха. Ех е... А сега. Добре, че се хванах да правя клипове на тази игра. Намирам доста странни работи. Аз като си играх самичък,
Нищо не намерих. Па сега почна да намирам толкова странни работи, яки работи. Ай сега аз откъде можем да се кача? Ей, не, тук не беше. Сега. Ай, там отгоре искам да ида, ама първо ще трябва да дойде тук. Те, сега е тук отгоре искам да ида. Ай, тук отдолу видях и ни работи. Не помня сега е тук ли беше или там беше. Ай, тук. А пак някакво съобщение от Боб. Кажи е Боб, кой искаш сега от мене? А, сега тук какво има? А, така... Стигнах пак някъде, където не съм идвал хич. Първо да видим отгоре, нагоре, къде има води. Така, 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 така. Водиш ме на някъде, където дори не го знам къде идва. Бре! Бря! Има табелка, че се мре. Ами, добре, щом се мре, ама аз искам да разбера какво е това място. Място. Хора, аз стигнах някъде, където дори... Чакай, бе, май това го знам къде е там, май, че има телепорт. Или... Не. Айде, аз съвсем се загубих. Да, там майче има телепорт. Ако е той, което си мисля аз, де. Ако не е то, просто не знам. Айде, заради по-бързо. Опа. Сега, хвърлям едно очо тук отгоре, ако е това, което си мисля аз. Е, тук има телепорт. И мисля, че се идваше от... Къде е сега? Тук по тунела. Да. Е, тук отвътре. Добре. Разбрахме къде е сега, обаче трябва да се върнем и да се приберем по нормалния път. Защото... За малко. Тази игра е много по-интересна. Така. Ти ли свърши ли? Не много. Добре. Между другото е тази лампа мой да я взема. Ама... Лампа ми е само за... украса да я използвам. Коя лампа? А е тук една лампа Слайми Тол се води. Че е играчка за слаймовете. Абе, хора, аз тук... Не съм го обхождал чак толкова. Аз съм 13-3. 13-3. Да, преди бях по-добра с него. Тя ще каже, а, ма ти можеш ли го? Мине много. Сега тук 100% му съм извал, обаче да не помня. Сериозно ли? Тук дойдох и няма нищо, освен една трежър капсула. Която дори капсула няма много скоро да отворя. Все още. И сега въпрос ми е как да се върна обратно. Без дома. Явно и имало е път на сама, ама... Ама... Ако мога се кача първо на първо, което отгоре, не. Тук няма да се имаш по-вечето, или?
Айде, бе, аз как мога да се измъкна сега от тука, бе? Не ми се пада във водата да мръ. Там имаме някаква трежа капсула. А той тука дори не го знаех, че има вода. Къде съм сега пак? Сега пак къде съм? Аха. Ясно. Ясно, тук има ядосани ларгота. Той рок. Зато е било опасно. И аз се хвърча, хвърча колкото мога, приятели, обаче... Ей, там ако мога да ида да фъркна до там, ще пробвам. Пробвам обаче от и тук ще фъркна. Как така столнаха Елдъра, като не бяха там? Столнаха ли? Да, откраднаха Елдъра, като не бяха там. Как стана това? Ей, името какво има? Как е какво имат? Какъв чемпион? Енимито Вейгър, Талон, Моргана, Рамос и Тиви. Ако Еними и Тиму е плоснал там дъпка... Ама нашите го откраднаха. Че ви какво имате? Джинкс, Езраел, Ли и Син. Даже не знам как се казва. Как се казваш, бе, дебелако? Гаргас. Грагас. Грагас. Сега въпросът е, приятели, как да се измъкна аз от тук? Как я почна да снимаш? Не, аз съм мъча да се измъкна сега от едно място, където се навряха. И не помня сега откъде дойдох. Оп, горе съм. Мъж ли всъщност? Да, все още снимам, докато не се измъкна и не се върна по пътя, под който дойдох. Въпросът ми е само, че от кой беше той. Боже, какво ми давате по спид, бе? Едно хеви дия. Е, свършим енергията и щях да се кача за малко. Хайде да поизчакаме. Ей, напани, напани, още малко, съвсем малко ти трябва. Напани! Хайде бе, от тука няма ли измъкване, бе? Аз откъде дойдох, бе? От някъде, някъде тука. Хвъркнах, помня, че хвъркнах. А ти всъщност хвъркнеш? Катяря се по планините на Идрата. Това джет пак е щупен. Много бързо ми пада енергията. О, Ли Син обаче се е финал. Защо е финал? Кога ще не мога да направят нищо, бе? Всъщност тук не мога да ходя. Ами сега, откъде дойдох аз? Никаква идея сега откъде дойдох.
Ай, чел, те там. Там се домъкнах. Само, че за сега ще стъпа и тука. Да. Само там няма стъпа. Ай, там. Там дойдох. Боже, този джунгл ще е страхотен. Кой? Господин Кейн. И той е джунгл. Винаги ли? Ами не винаги. В принцип го играят там. Тей, приятели, аз вече се прибрах. Те ли ви сами това го виждате, ама и аз се пак да се го покажа, че вече се прибрах. Успях да се прибера без лунга. Разбери. Куха купно плотове чайки убира. Бе, това са фосфор слаймове, които са само нощни. И ядат фрутове. Не. Но... Тук мога да се убера тяхните плотове, които ще ми дадат малко парички. От едва мръкова яйца и папайки там. Вечета, вечета мръка. Тей! Краят на този ден дойде. Тук още имам кюбери. Като и захранно цепло свърши. Сега. И взимаха, че имам фрут коктейл. Е сега, ако дам мит манго на хънитата, ще ми дадат по два такова. По два плота наведнъж. Те такова ни едат, нали? Вечета. Нето е вече. Те вечета ни едат, ама... Ама хюбери едат. Не. Да ви върна по видео тук. Машинката ще ми ги убере. Тей. Видим сега, какво е станало с това по-гофото. И няма да оберем. Тук тия кокошки, тук са си. Видим сега, че тук какво си направила. Съби е и плотове само. Тейки е плотка. Вие тук нещо пъгълчета, нищо нямате. Тук обаче ще го апгрейдна, за да мога да сложа още едно сам. Аз имам за сега пари. И аз като някаква шматка следя пулта на Джинкс. Тия пулка фути ги оставям тук 4 напой. Тук ще апгрейдна. Айде. Апгрейдвам и го на макс. Мога да си го позволя вече. И... Убираме портовете. Аз като събираме сега мит манго повече, вижте какво става. Тук ще имам по два порта наведнъж. Само от един. Тук има още за събиране, а сега няма да събирам. Тей. Лапнах прозна семка. Случвало ми се и. А така, избих си ги паричките бържи-бържи. Сега, да видим си вземем нещо. Дали или хърт модул. Това всичко стои. И хунтърче. А, в следващия епизод, приятели. Много пите станаха тук нещо, бе. Ах!
Колко петела имам я? Аз имам хонор. Елдър Росто. Стар петел. Имам точно 19 петела. 19 петела. И един стар петел. Устарял. От какво? От много клецани ли? Така, 6 Тони Хен. И 11 обикновени кокошки. Общо 17. И 19 петела. Ова и... Хвърлям във пак тук, тъйче. Яве, този стар... Стар петел, как изглежда? Много сив. И... Много-много не му съживей. Като гледам, много-много не му съживей. Той е малко старичък, това петел. Еле, обаче тия петли какви са дебели... Стават за пилен на грил. Добре, айде стига с ти ми... Котяк, или защото и аз вече ще започна с вас. Ето ги щастливи тъпита, щастливи слаймчета. Я, кажи ми, ей той, не ти ли мяза на Пикачу? Той е Хънтър слайм. Смеска между Хънтър и Хъни. Обаче, като го погледнеш и така отстрани, много мязат на Пикачу. Такия изкрящо жълти светещи. Не, аз обаче и сега ще оставам. Що ли? Да. Само ми кажи, а ти ли мязат на Пикачу? Тие пъдълчета нещо са не хипи. Тей. Маничко. Айде, приятели. Мъничко, ти дори не си го синала. Видяло бе, човече. Ти ще работиш. Не ми излезе, че си го синало. Странна работа. Тей. Окей, приятели. Спирам епизода до тук и ще се видим в следващия епизод. До скоро и до нови срещи. Чао!